Знаете ли, че според легендите има билка, чрез която лястовиците възстановяват зрението на малките си, а сокът ти помага при брадавици, мазоли, кокоши трън и други кожни неразположения. Тази билка се нарича змийско мляко. Виждате я пред вас. В момента цъфти през април започва цъфтежа ѝ. Заради тази легенда я наричат още лястовича билка, наричат я Божия милост, богородична билка, дар. Също съм чувала да я наричат. Както и змийската хурка, за която вече съм ви разказвала и показвала, това растение е на същия принцип отровно за човека, но това пък не му пречи да бъде използвано за храна от някои домашни животни, например конете, овцете и кокошките. В него се съдържат около 20 алкалоида и днес реших да ви разкажа как да го използвате ефикасно и ефективно. Като тази билка действа антисептично, противовъзпалително и е особено ценна за кожата и за очите чрез външно приложение. Имам една лична история, която мога да ви споделя. Тя е по повод очите. Моята баба, така израствайки около нея, аз постоянно виждах в ръцете ѝ да държи книгата на лечителката Мария Требен. И по рецепта нейна тя вземаше билката, измиваше я, стриваше някоя крехка дръжка между палеца и показалеца си, които предварително беше навлажнила, и излизаше един гъст оранжево-жълт сок. След това си затваряше очите, леко си намазваше в крайчетата, ъгълчетата на клепачите, като това се случваше при затворени очи. Само външно го прилагаше. Нали, не трябваше да попада в окото, защото ми е споделяла, че когато някой път е попадал в окото, било лютиво. Така тя излекува своето перде и до дълбока старост, почина над 80 години, не се наложи да й направят операция на очите. По повод на кожата, тя също помага при брадавици, при мазоли, при лишеи, при кокоши трън. Тогава се нанася сока от прясно откъснатата билка директно върху засегнатото място, като е нужно да правите това ежедневно, докато кожата се изчисти, за да имате полза. Змийското мляко е силно, но изключително полезно растение, една от най-ценните билки в народната медицина. Едно време това лечебно растение, което днес много хора считат за отровен бурен, е било на голяма почет. То е помагало, като е било ползвано за кръвопочистващо и кръвообразуващо действие, като в комбинация с коприва и филизи от бъса го използвали за помощ при левкемия. За да може да се постигне добър успех обаче, е трябвало да се пие от този смесен чай по 2 литра на ден. Змийското мляко е надежно средство също и при тежки чернодробни заболявания, когато то се прилага, разбира се, в хомеопатична форма. Защото когато почисти кръвта и черния дроб, то се отразява добре и върху обмяната на веществата на човека, ако имате проблеми, например, с обмяната на веществата. Използва се също при заболявания на жлъчката, на бъбреците и на черния дроб. Отстранява и жълтеница. Рецептата за жълтеница е малко по друг начин се ползва там. Накисват се 30 грама змийско мляко заедно с корените в половин литър бяло вино и трябва да престоят 1-2 часа накиснати, след което се консумира. Докато друга полза, освен жълтеницата, например хемороидите, когато имате парени в ануса, бодежи и режеща болка при уриниране. Ползват го също и при бучени в ушите. В тези случаи се пие на глътки по 2-3 чаши чай на ден, който чай е важно да уточня, че не се вари, а само се запарва. Надявам се да съм била полезна с информацията за някой. То тепърва започва да расте и да цъфти. Хубавото, че можете да го намерите целогодишно, дори и през зимата, когато вече са опадали листата. Ако знаете къде са находищата, то не замръзва и избива. Възползвайте се от лечебните свойства на
растенията, които ни заобикалят, защото наистина Господ е помислил за нас. Благодаря ви за гледането.